Здравейте и добре дошли във Vlogmas ден 9. Днес е събота, съответно аз съм си вкъщи. Косата ми не е много добре, защото преди малко станах. Днес спах доста по-късно, отколкото обикновено. Съответно за вечер ще ставам към 6:30 и последната седмица въобще не се наспивах, така че днес се наспах. Закусих, починах си малко, полежах си. Сега ще отворим календарите и след това ще се оправя и започвам с задачите, които имам. Но първо адвент календарите. Започваме с календара на Revolution. Този път без фалове. Ден номер 9. Любимото ми число. Нека видим какво крие кутийката. Много е хубава, розова. Имаме матово червило, цвят боровинка. Много красив цвят е. Дори не се вижда много хубаво, но е тъмно и наистина много приятен цвят. Много ми харесва. Така че сме доволни от кутийка номер 9. Оставяме календара на Revolution. И взимаме този на Балея с прозорче номер 9. Ето го тук. Има птичка на него. Посланието The smile sent out returns to you. Усмивките, които раздаваш или причиняваш, се връщат към теб. А вътре, зад прозорчето се крие околоочен крем 10 мл с витамин Е. Да, не знам, нещо ми струва не много хубава светлината, не знам защо е така. Надявам се вижда добре. Това имаме от Балея. И остана шоколадовия календар, като днес ще отворим 3 прозорчета от 7 до 9. Защото ако сте гледали с нощния Vlogmas, последния Vlogmas, ако не сте го направете, отварях календарите късно вечерта и затова не отворих шоколадовия. Така че започваме с прозорче номер 7. Намерих 8, но не и 7, и 9 намерих. Но трябва да бъде подред. Ето го, номер 7, точно до снежния човек. Вътре имаме елхичка, която вижте колко детайлно е изработена. Не става нещо, не иска с фокуса, ще ви ги покажа после отделно. Номер 8. Имаме къщичка. И номер 9 е ленчето. Вътре имаме... Какво е това? Снежинка. Ето шоколадчетата. Тук определено по-добре се виждат. Ден 7, ден 8 и ден 9. Ето го и околоочния крем на Балея. Както и червилото на Revolution. Тук определено много по-добре се вижда цветът. Отваряме и кутията, където слагаме нещата, които сме получили днес. Опитвам се да има някаква подредба, но не ми се получава много, макар че не е толкова зле. Просто първо се опитвах да ги слагам прави нещата, но тъй като е още празно и се катурват настрани. Така че сме готови. Така, вече се оправих. Облякох си ето това коледно комплектче. По принцип е пижама, но е прекалено дебело. Аз не мога да спа с толкова дебела пижама.
и е много пухенко и мекичко, така че си го нося през деня. Много ми харесва, защото има далматинци. Ето така изглежда долнището. Далматинчета има на него, много е сладко. Сега ще ви покажа какво си купих вчера от Плевен. Ще започнем с една торбичка. Тук си взех нещо от един магазин по улицата. Случайно дори не запомних, мисля, че се казваше Страхотна, нещо такова. Оттам си купих една рокля. Ето тази. Дълга е, доста дълга изглежда, но всъщност се набира и може да става по-къса. Ето така изглежда отгоре. Много е красива и цветът е много приятен. Първо мерих една сребърна, но тази много повече ми хареса. Мола започвам с Теранова. Всъщност аз само там си купих някакви дрехи. Ето ги двете чанти. Коледни са и много ми харесват. Ще започнем с по-малката. Там си взех кожени късигащи пола. Може да видите, отгоре има ето такъв плаш, а отдолу са си късигащи. И наистина много ми харесва. Отдавна искам такива. И тук си намерих подходящо. Има и копченца отстрани, така че много ми харесва. Блуза, която си взех, мерих късите панталонки с нея. Ще видим дали ще ги нося заедно. Взех си ето тази блузка с дълъг ръкав. Много е бляскава и празнична. Мисля си, че на някои от едните празници може да съм с нея. Отгоре е изрязана. Има това около врата като поло, но надолу е изрязана. Много е празнична и стои много хубаво. И последното нещо от тази чантичка. Ето този кариран панталон, червен. Много съм с планове да го нося на някои от идните коледни празници, защото е много празничен и коледен в това червено с широк крачове. Доста е дълъг, но може да се скъси. Много ми харесва, отдавна искам такъв. Имаше и бял, но предпочитам да си взема черно и бяло лепнал крачол, така че си взех само червен такъв. В другата чанта има само едно нещо. Отдавна си търся такова. Взех си ето това палто, кафяво, пухенко. Не е много дълго. Дълго е, също си взех и по-голям размер, за да е по-дълго. Или поне така ми изглежда, че е. Ето го. Много е пухкавичко. Да. Това е от Теранова. Имаме една чантичка от H&M. Там всъщност си купихме чорапи. Взехме си един комплект коледни чорапи. Вижте колко хубаво са опаковани с панделка. Имаме с елхички. Тези са бели с червен кант. Зелени, бляскави. Отново бяло и червено с коледни шарки. И отново бяло и червено с ето тази кола, елхичка и сърчице. Взех си едни на Патрик, който кара ски. И още два коледни чифта. Ето ги, едните са с розови с коледни бастунчета, а другите са с ето тази джинджифилова къщичка, бисквитена къщичка. Това е всичко от H&M. И всъщност и от Мола имаме и нещо от Douglas, но него ще го видите по-нататък. Това са покупките и сега се залавям с домашни, защото имам доста да пиша този уикенд. В понеделник имам тест по математика, във вторник по химия и имам да се упражнявам за там. Ще реша 2-3 теста общо. Отделно за вторник за часовете ми по английски имам да пиша и ще се опитам да го напиша още сега, защото през другата седмица ще
съм по-заета и в понеделник, предполагам, няма да имам толкова време да пиша. И отделно си имам домашните за училище. Така че да, започваме. Пропуснах да ви покажа и най-вълнуващата ми покупка от вчера, защото я бях отделила на друго място. Това е книгата на Пърси Джаксън и Боговете на Олимп. Книга 6, Бокалът на боговете. Снощи ви я снимах в колата, не помня какво точно казах, но това е 6-та книга от първата поредица на Рик Риърдън за Пърси Джаксън. Аз съм прочела 3 поредици до сега, като в първите 2 най-вече той е в главните герои. И това действие се развива след втората поредица, но е продължение самата книга на първата. Отзад може да видите всички, аз ги имам, ето там. Горе са първите 2 поредици. Това са ми наистина най-любимите книги. И когато прочетох 3-та поредица, защото там много малко се споменаваше за Пърси, и си помислих, добре, да не може ли да има продължение, да продължи историята за Пърси. И след няколко дена разбрах, че има 6-та книга и ще има и 7-ма. Така че 6-та е тук. Тъничка е, но все пак е нещо. Но няма да започвам да я чета сега, защото ако започна да я чета, следващите 2 дена, да не и по-малко, няма да свърша нищо друго. Така че ще се оставя за по-нататъка. Имам да решавам 2 теста по химия и 1 по математика. Но първо ще обработя видеото, което ще кача днес. А сега отиваме да пазаруваме.
Ето ги и покупките от днешния пазар. Сега ще ви ги покажа набързо. Доста неща взехме. Ще започнем от тук. Имаме една готова салата зелен. Много я харесваме вкъщи, затова сме си взели. Лук, овесени ядки 2 пакета, репички, отново една микс салата. Отдолу има нарязан хляб, сух чесън, смлени бадеми, спанак листа, цвекло, ряпа в различни цветове, един свински джулан, картофи, крема сирене за мазане, пилешки шницели, кувертюр, черен шоколад и бял шоколад кувертюр. Тук има няколко бири за тази, тъй като утре се прибира. 2 седмици долу-горе ще почиват в хотела. Тук имаме рукола, отново микс салати, но главно с рукола, прясно мляко, унисос, мини моцарели, кашкаварено роле с шунка, слайсове топено сирене, отново мезенца, свински език и уши, кашкавал с шарена сол и мащерка. Много обичаме такъв и доста често си взимаме. И гъби. Това мисля, че е всичко, което купихме днес от Lidl. Така че сега е време да си приготвим вечеря. От Пепко взехме малко по-коледни неща. Ето тези ленти с панделки отгоре. Златно и червено. Почти май всяка година взимаме такива, защото много празнично изглеждат на подаръците. Както и етикети за подаръци в зелено и червено. Долу-горе такива цветове са ни и хартиите. Отзад са бели. Имат въженца, които се връзват към панделките. Ще видите като опаковаме подаръците. Също така, доста спонтанно си взех ето тези боти на ток кафеви. Много ми харесват. Там са чантите от покупките днес, в които има почти същия цвят палто. Много са нежни и аз всъщност ви снимах в магазина. Взех си кафевите, доста се колебах дали да не са черни, но избрах тези. Ето я и вечерята ни. Имаме салатки, филийки с лутеница, печено пиле и домашни кюфтенца и картофена салата от баба. Вече минава 12 часа. Аз до сега решавах примерни тестове. Може би се личи по очите ми. Много ми се доспава, така че отивам да си лягам. Влога ще го съединя с сутрешния, тъй като мисля, че днес не съм снимала много. И да, това е за днес. Ще се видим утре.